Нещо, което е традиция за него да прави, когато спечели важен матч. В доста турнири, включително и на световното първенство в Узбекистан, където спечели 3 срещи. Начало на срещата. Входов с червения екип и, както вече ви казах, с обратния гард. Срещу него Абдулмалик Халоков, поредният узбек, който ще гледаме тук. Ляв прав на Халоков. Влезне с главата напред Входов. И двамата играят с отпуснат гард, свалени ръце, разчитат на бързите си реакции. Тук наведе глава таджикистанците, веднага беше натиснат. Опит за десен прав към тялото, не успя да оцени узбека, но при повторния опит беше доста по-точен. Бързи леви прави на Халоков. Той е настоящият световен шампион. Боксираше се в долната категория до 57 кг. Но направи страхотно представяне на шампионата в неговата родна страна през миналата година. Опасен десен прав. Споменах ви вече за качеството на боксерите на турнира Странджа. Още един световен шампион, който е тук, за да покаже своите умения. Ляв прав в главата на боксер от Таджикистан. Много неудобен боксер е Халоков. Сменя гарда, но сега беше наказан. Не лошо кроше. Два финала на световни първенства има в своята кариера Халоков. Първият го губи в Белград непосредствено след Олимпийските игри в Токио. Тогава се боксираше в леката категория до 60 кг. А на финала беше надигран от най-големия съперник на Радослав Росенов, Софиян Умя. С ляв прав в тялото. Точен беше Входов. Край на първата част. Елегантен, спокоен, техничен. И виждате резултата. Също направи своя професионален дебют в края на миналата година в Ташкент, когато победи Александър Егоров, боксер, който беше с доста сериозен актив, 20 победи от 30 мача. Халоков успя да го нокаутира. Узбеките са боксерите, които доста добре миксират професионалния и аматьорския бокс. В това отношение прекрасен пример е Баходир Жилов, тяхната най-голяма звезда, олимпийски шампион в супер тежка категория, който върви като танк при професионалистите и прегазва своите съперници. Жилов ще се опита да направи дубъл на Олимпиадата в Париж. Не е лош десен прав на узбека. Вахидов изостава с една идея, но тази идея прави разликата в матча до момента. Опитва се таджикистанецът да направи нещо различно, да промени ситуацията. Добре блокира с лакътя и ударът отиде към хълбука на Вахидов.
Много по-бърз е световният шампион Абдулмалик Халоков. Но не се отказва в хода. Виждате, опитва всякакви атаки. Невероятно силна е тази категория до 60 кг. Радо Росенов най-вероятно ще се върне към нея след олимпийските квалификации, евентуално олимпиадата. Казва, че се чувства по-добре там. Много опасен ляв прав. Интересното е, че и Халоков вероятно ще се опита да спечели олимпийска квота, тъй като за сега узбеките нямат класиран боксер в тази теглова дивизия. Вижте какво прави Халоков. Забавлява се с нискосваления гард. Има тежък удар Халоков. И ако му се даде възможност, ще се даде проблеми на своя съперник. Край на втория рунд. Казахстанецът, така че още едно доказателство колко е силен турнира Странджа, причината този турнир е силен са усилията, които полага Българската федерация да събере някои от най-добрите боксьори. Преди 2 години Халоков игра в финал с Хавиер Ибанес тук в зала София и успя да го победи на турнира Странджа. Общо взето за последните 2 години и половина има една единствена загуба. Халоков, тя е точно тук на турнира Странджа, матчът, който ви казах през миналата година. Така че и самият узбек е наясно колко важен тест това е за него да дойде и да покаже уменията си пред българските фенове. Ляв прав и дясно курше. Много трудна задача за Вуходов. Почти невъзможна. Трябва да се опита да нокаутира своя съперник. Но дали това е възможно в оставащите около 2 минутки е трудно да се каже. Таджикистанецът прави опити да преследва Халоков навсякъде по ринга. Сега не е лош ляв прав в главата на узбека. Влизане с глава, доста опасничко беше. Халоков знае, че трябва просто да доиграе матча, да не получава удари и ще бъде шампион отново на турнира Странджа. О, какъв ляв прав! Реално за Халоков се оказва, че е по-трудно да стане световен или азиатски шампион, отколкото да спечели турнира Странджа. Но тази година явно, че нещата ще бъдат за него. Истински кошмар за своите съперници. Това е един от потенциалните противници на Хавиер Ибанес на Олимпийските игри. Дано се срещнат в по-късна фаза, защото е много неудобен узбекът с тази бърза игра с крака. 5-0 съдийски гласа. Третият рунд също е